Домане Мария Гроздева, какво мислиш за ситуацията около Първа инвестиционна банка? Аз мисля, че Първа инвестиционна банка е една много сериозна банка, която винаги е стояла зад българския спорт и зад клиентите си най-вече. Аз като бивше лице, рекламно лице и дългогодишен клиент вярвам в тази банка и съм убедена, че излишна паниката, която се създава в момента, и хора, бъдете по-спокойни и вярвайте, защото това е банката, която стои зад вас винаги.